И като за финал съм оставил една команда, която е толкова мощна, че най-вероятно всеки, който я използва, би я използвал по някакъв свой собствен начин. Преди да издам коя е тя, само ще кажа, че колкото и полезни да са семействата от функции като VP Option или VP Post Meta, което не разгледахме по време на този курс, но се надявам, че като сте отворили документацията сте я видели. Ако използвам някой плагин като ACF, който запазва Team Option и Post Meta данни често пъти като сериализирани масиви, на нас ще ни е трудно с основните VP Option и VP Post Meta команди на VP CLI да разчетем тези данни или да ги апдейтнем, макар и да имаме опции като plug и patch. В такъв случай по-скоро искаме да използваме вградената функция getField на ACF, само че тя е достъпна директно през PHP, а не през VP CLI. И това, което можем да направим, е да извикаме VP Shell, което ни отваря конзола директно към PHP кода на нашата WordPress инстанция и тук можем да изпълним всяка PHP команда, която иначе можем да изпълним в PHP файловете си тук. Например, мога да напиша wp-get-option site URL, което може да не е особено интересно, защото лесно мога да получа същата информация и просто като извикам wp-option get site URL, но просто искам да го покажа като пример. Мога да взема и loginfo URL, което е абсолютно също като предното, но отново като демо искам да покажа, че всяка една PHP функция може да изпълните от тук. Бихме могли да направим и var dump на getField, който идва от ACF и тук да подадем ключ, post ID и така нататък. В момента нямаме инсталиран ACF и затова тази команда, ако я пусна, ще ми изпишти с грешка, но в инстанция, по която вие работите, по която си имате конкретни ключови ID-та, за които искате да вземете информация, лесно може да използвате VP Shell за дебъгинг или пък за някаква друга работа, която имате да свършите като one-time action, вместо да създавате някакъв PHP файл, в който да направите require на VP load, да си описвате една след друга всичките команди, които имате нужда да изпълните. По време на изпълнението им може да искате да правите var dump и да си дебъгвате кода, а пък тук, когато пишете в Shell, директно виждате резултатите и при нужда може да напишете друга команда. И понякога VP Shell просто може да е много полезен. Надявам се VP Shell да ви свърши много добра работа, както всички останали команди на VP CLI, които разгледахме в този курс. Това беше финала. Отново искам да спомена, както споменах и в самото начало, че много ще се радвам да получа обратна връзка от вас, да споделите кои команди са ви влезли най-много в полза, кое видео ви е било най-интересно, кое пък не ви е харесало и смятате, че мога или да го подобря, или да го екстендна. Ако смятате, че в документацията сте намерили команда, но не сте напълно сигурни какво е практическото й приложение, може да ми пишете. Ако наистина е хубава смислена команда, може след време да разгърнем този курс и да добавим още някои уроци в него. За момента искам отново да ви пожелая приятно кодване в WordPress и надявам се с помощта на VP CLI.